Здравейте хора, аз съм Дени и днес ще рекламирам два канала, дано не лаги. Бъгна и първия, който ще рекламираме някой. Аз не знам кой. Някой си там. Екстермин. Нещо там да не се обижда, че аз съм се абонирала, вече го четох около 30 пъти дори. Щех да се абонирам. Да, абонирайте се за канала, моля ви, ако сте ми приятели. Да ръба растаче, да. Така. Нали си? Добре. Написано телефона. Това е Мирослав. Миро Геймър Беги. Почти се е кръстил като мен. И те го стоят като снимам. Нямаш показвания. И да. Гледайте се за него. Абонирайте се за тези два канала. И да една. И хора, чао! Абонирайте се. Колко пъти вече го казах.